Здравейте отново! След като в предишните епизоди на нашата поредица ви запознахме с това как да изготвите задание за вашия уебсайт, как да търсите и изберете изпълнител и от какво да се пазите при сключването на договор с него, дойде ред и на последната серия от нашата поредица. С нея ние решихме да направим и нещо като коледен подарък за нас и я озаглавихме. Защо да изберете Стеник? Ние осъществяваме бърза обратна връзка с клиента, веднага след като получим неговото запитване. Имаме готовност за среща и в нашия офис, и при клиента, дори извън София. Ние ценим времето на нашите клиенти. Не подвеждаме клиентите с излишни обещания и не поемаме задачи, които не са в нашата компетенция. Знаем отлично нашите възможности, но обичаме предизвикателствата и постоянно се развиваме. Подизпълнители и фриленсъри. Това за Стеник са чужди думи. Нашите клиенти могат да получат идейна концепция за уебсайт, дизайн, програмиране, оптимизация за търсачки, поддръжка и онлайн маркетинг. Всичко се прави от нашия екип и нищо не излиза извън офиса ни. Качественият уеб дизайн има своята цена. Ние знаем обаче колко е важна цената и за клиента. Смеем да твърдим, че сме открили баланса, а от този баланс вие можете само и единствено да спечелите. Не правим нашите клиенти наши жертви. Не таксуваме клиентите за всяка допълнителна доработка, която желаят да се направи в техния уебсайт. В Стеник финализирането на един проект може да бъде само началото на едно дългосрочно сътрудничество. Ние ще бъдем на линия за вас както днес, така и утре. Ще ви помогнем да доразвиете вашия уебсайт и да възвърнете инвестицията за него. Желаете да научите всичко за Стеник? Тогава посетете сайта ни, посетете офиса ни. Нищо не крием и не се страхуваме да покажем как работим и как управляваме успешно проектите си. Ако имате страхотна идея за онлайн проект, но нямате финансовата или техническата възможност да я реализирате, можете да се обърнете към нас за партньорство. Ние ще ви слушаме и ако видим потенциал, с удоволствие бихме работили съвместно, защото знаем, че заедно можем повече. Стеник работи за Германия. Точност, прецизност, коректност. Това са нещата, които немските клиенти изискват от нас. Научили сме се на немска дисциплина и прилагаме всичко това и в работата с българските ни клиенти. Ако поне веднъж в последните 6 години вие сте разгледали нашия корпоративен уебсайт и сте се изгубили в портфолиото с реализирани проекти, ако всеки ден на улицата виждате логата на нашите клиенти, а Google съвсем често ви изкарва начални позиции и наши проекти, то тогава вие със сигурност ще знаете, че ние имаме опит. Колко причини станаха до тук? Мисля, че са 10. Това е достатъчно. Ето това сме ние, с всичките ни позитиви, негативи и виждания, открити за нови клиенти, партньори, приятели и фенове. А вие, след като сте стигнали до последния епизод от нашата поредица, или сте един от тях, или с удоволствие ще ви очакваме да се превърнете. Искрено се надяваме, че всеки един от вас е намерил по нещо полезно в нашата видеопоредица Стеник сериите. В случай, че сте гледали всяка една серия и сте очаквали с търпение следващата, ще трябва леко да ви разочаровам, защото първият сезон свърши. Очаквайте през 2011 година и втория, а от тогава следвайте нашите съвети от Стеник сериите и със сигурност няма да сбъркате при разработката на вашия уебсайт.